които се крият. Чуйте тези, които мълчат. Усетете тези, които ви лъжат. Четвъртата власт. С Ник Щайн. И така, часът е 22. Добър вечер, добре дошли, казвам на всички тук по телевизия България 24. Вие сте с премиерното предаване Четвъртата власт с мен, Ник Щайн. Аз тази вечер няма да съм самичек. Имам един много, така, според мен, приятен гост. Нека да ви представям един много, така, упорит, млад човек, който се казва Алекс. Алекс, искаш ли набързо да си представиш? Да. Аз се казвам Алекс Кожак. Живея в София и като представител на младежта искам да обсъда малко теми с господин Щайн. Добре, на теб ти казвам благодаря и още веднъж добре дошли в съвсем новото студио. Тази вечер обсъждаме няколко теми, уважаеми зрители. Дали има медийна свобода в България и така също в Германия. Това искам да обсъждаме в първите 20 минути, заедно с мой гост. След това ще имаме и други теми, за които още от сега може да се приготвите, които ще бъдат, дали според вас, коя ще е най-така зависима медия в България, политическа зависима. Това искам да знам от вас. Както и третата тема, която съм ви приготвил тази вечер е кои са най-рушливите политици в България, ако въобще те, уважаеми зрители, дали имаме рушливи политици в България. На мен пак не ми се вярва. Нали? Така, мога да мигна. Добре дошли. Така в първото премиерно предаване имаме 60 минути. Нека да започваме. Това, което искам да кажа за медийната свобода, за това започвам това предаване с тази, за мен, лежерна тема от началото, защото ние, журналисти в Германия, например ви казвам, нямаме никаква медийна свобода. Вие, може би, ще кажете, това не е верно, но аз ви казвам, като журналист, който вече работи 30 години, тази професия като радиожурналист, радиоводещ и като телевизионен водещ, искам да ви кажа, в Германия нямаме абсолютно никаква медийна свобода. Програмата в Германия, телевизионната програма, е направено, да речем, ако почваме от националната телевизия, с всичко, само да няма политически теми. И тези политически теми, които имаме в Германия, са с един стрикт цензура. Цензуриране предаване. По частните медии, да не кажа сега как се казват, да не правим реклама за тях, мога да ви кажа, от сутрин до вечер имаме няколко предавани, значи ни журналисти в една полицейска кола, обикалят истински случаи, къде отиват полицията, при какви хора, които имат някакви проблеми, да направят, според мен, да вършат някакъв натиск, някакъв страх. Хората в Германия, самите германци, да имат респект, страх и уважение към самата полиция. Значи това може да гледате 3 часа, почва се от 12 часа. От 3 часа нататък имаме 2 часа, в който журналистите обикалят примерно с линейки в една от водещите частни телевизии. След това имаме 1 час съдебен спор, както тук в България, само че по действителни случаи хората се стоят в съдебната зала и има някакви присъди истински наказателни. И след това имаме още 1 час, в който има семейни дела, които не са наказателни. И след това има някакви новини, които пак не са такива новини, както трябва да бъдат. Значи не изразяват в Германия стачки, които почти всеки ден го имаме в нашата държава. И след новините ще имаме вече някакви шоучета, като... Да не ги цитирам по имената. И вече към уикенд някакви филми.
Така върват комси комса програмите в Германия. В никакъв случай, както тук в България, че има безбройни, бих казал вече, телевизии, които имат политически предавания. Много от тях, според мен, се водят от псевдожурналисти или водещи. Много малко са останали журналисти. От тези журналисти, които останаха, има много качествени журналисти, обаче с голямо съжаление, според мен, там трябва да филтрираме това, което гледате по телевизия. Дали един или другия журналист не изпълнява политически поръчки. Нали? Вие гледате примерно едно предаване и някой журналист обсъжда дадена партия, даден политик с негативи, а всъщност той може да е платен. Именно да го направи това нещо, да изглежда все едно, че говори срещу дадена партия или даден политик. Иначе аз не мога да се обяснявам защо толкова хора, толкова журналисти, псевдожурналисти, водещи в тази страна, говорят и обсъждат най-различни политици. И само говорят, нали? Говорят така и така и така, това било и няма никакво решение. Аз мисля, че за всеки проблем, както в личен наш живот, за всеки проблем има решение. И така смятам и за медийната свобода в България има решение. Но за това решение искам да говоря след малко с вас. Нека да питам, Алекс, ти като младо момче, според мен, хората се гледат по-малко телевизия. Говорим и за възрастни хора. Аз като прикарам градовете, хората ми казват, аз почти телевизия не гледам. Абе, с тези новини ми до тук. Не вярвам в новините, защото новините са манипулирани или казват, то е едно и също, то е убийство, то е някакви катастрофи и така нататък. Ти ми кажи, като младо момче, гледаш ли българска телевизия и кажи на колко си години? Аз съм на 19 години и честно казано не. Какво не? Не гледаш? Не гледам телевизия, не. Може да ми кажеш кога си гледал последното предаване или последен път телевизия? Последен път гледах телевизия, когато навърших 14-15 годишна възраст. Сериозно? И спряха да ми гонят интересите. Искаш да кажеш, 4 години не си гледал 4 телевизия? години главно не съм гледал телевизия, не. Обяснение? Нещата, които говорят по телевизия, както каза преди малко, са точно това. Първо, че има постоянно убийства, катастрофи и другото, което е... Ние всички знаем, че те са манипулирани. Кой казва на млади хора, или ти защо оставаш с такива впечатления? От Или младите хора, нали, ти говориш сега за млади хора. Да. Защо? По какво разбираш? Ти гледаш някакви новини и да кажеш това, или не само новините, или някакви предавания, те са манипулирани. По какво го разбираш ти? Разбирам го първо от гледна точка на родители на други хора, които ни го казват. Друго, те са факти. Казват едно, по-ще става друго, или празни обещания от политици или от кой или не, които накрая не се случват. А като задържание на телевизионните програми тук в България, да не говорим само новини, като цялостно. Окей, аз разбирам, кажеш, аз няма да гледам новини. А през останалото време телевизия не има програма. Да, има програми, шоута. Така. А тези интересни ли са на младите хора? Някой да. От близки, от познати, които знам, някой да, но някой не. Но главно вече младото поколение не им Според там... теб, колко от процентуална гледна точка от младите хора гледат телевизия? Според теб? Ако е за телевизия като цяло, бих казал 30%, 40%. 30-40% не гледат телевизия. Не гледат телевизия. Значи по официална статистика от 22 година, тази година още нямаме, слушаме много внимателно. 63% от хора, които са на възраст от 16 до 27 години, не гледат телевизия. 63%. Можеш ли си представиш? Това са изключително много голям процент. Обяснение? Защо? Това, което ми казваш, само това ли е обяснението? Да.
Добре. Защо не? А какво според теб трябва да се прави, за да бъде гледано телевизия? Какво трябва да има там вечерно време? Примерно игри, някакви, или какво, или някакви филми, или какво? Според мен трябва най-главно вече да подбудат интерес към Като, например? младите. Спрямо всеки неговите цели да може да подбуди този интерес. Примерно да говорят за неща, които са съществени за един млад човек. Дай, например, какви са нещата? Значи, какво би накара тебе, примерно, да гледаш телевизия? Какво би ме накарало? Ако имаше излъчване, примерно, за университети, как може да се структурираме като хора, да се дава информация, която ще ни е полезна в живота, защото ние още сме младите. Първа ни предстои целият живот, както се казва, да се даде такава информация. Това ще подбуди интерес. Аз лично бих гледал телевизия, ако примерно вместо да има излъчване за поредната катастрофа в София, да има излъчване за... Как да го кажа? Излъчване за... За? Не ми идва на главата, извинявам. Добре, спокойно, ще се сетиш след малко. Да. Откъде черпите информация, какво става, какво се случва в България? И какво ви накара да гледате повече социалните мрежи, отколкото телевизия? Какво ви привлича в, да речем, TikTok? Повече привлича, че там главно нещата, които като съдържание са, не са толкова политически и не се възнаграждава толкова върху неща, които не са добри. В смисъл, които нямат интереси към нас. Това според теб шокиращо ли? Младите хора да не гледат телевизия. Да. Как ще бъдете вие информирани какво става в страната? Да, шокиращо е много и според мен не е изобщо добре, защото много неща се случват, младежта, бъдещето на държавата не знае какво се случва точно. Значи има много хора, които не можете да пишат и да четат. Да. Мислиш, че има много млади хора, които не знаят кой е, примерно, сегашният премиер на Република България? Да. Ти знаеш ли кой е? Да. Да го чуде? Не знаеш? Не. Не знаеш кой е сегашният премиер? Не знам кой е сегашният премиер. Това е много, много Много тежко. шокиращо. Което е... Трябва да се знаят тези неща. Именно. Трябва. Извинявай за неудобния въпрос. Ние не пишем и сценарий предварително, но води тази тема с теб не е за да излагам младите хора. Напротив, точно в вас е бъдещето. Да. Вие сте тези, които трябва да променят бъдещето на България. Всичко е в вашите лице. Нали така? Да, точно така. И на мене ми се струва, уважаеми зрители, ако нарочно е направено така, да речем, от управляващите хора, от години наред, трябва да му направим програмата такава, младите хора, или въобще хора, младите, хайде най-вече младите хора, да не гледат толкова много телевизия. Защото колкото по-малко е информиран един народ, особено вие като млади, толкова по-лесно се управлява Да. една държава. Според тебе, логика има ли? Да, има логика. Колкото по-малко сме информирани, толкова по-лесно може да бъдем... Да, но от другата страна, вие въобще не искате да бъдете информирани. Ето, на теб въобще не ти интересува кой е премиера на Република България. Ти интересуваш ли си? От другата страна казваш, много ми е важно какво се случва в България. Ама от другата страна въобще не се интересуваш. Как така? Аз нещо не мога да разбера. Искам да разбера, младите хора, вие как мислите? Какво е за вас живота? Дискотеки, пиене, наркотици? Зависи кой се пита. Зависи от гледна точка, но главно е точно това живота. Кратковременно щастие и задоволяване. Дискотеки, така. А как трябва да бъде според теб? Бъди честен с мен. Така, ние двамата се срещнахме съвсем случайно на улица и сме си говорили за политика, за какви ли неща и ми правеше много положително впечатление като млад човек. Затова казвам, аз ще те поканя в телевизията,
Защото нали, бяхме обсъждали, бяхте показал няколко от моите предания, които съм направил преди години в България. Ти казах, вау, верно ли? Това ли се случва в България? Ти право беше шокиран. Много. Това променя ли нещо в теб? Да, промени в мен. Какви впечатления оставаш тогава? Че дълго време аз и много хора, които са на моите години, сме заблудени. Нямаме идея какво се случва наистина в тази държава. Нямаме... А заблудени сте, защото от една страна вие не се интересувате от телевизия или мислиш, че това, както така мисля, може би нарочно направено? Според мен е нарочно направено. Че така са отблъснали младежта да бъдат по-заинтересовани от политика, от медиа, за да може да ги контролират. За да може хората да станат необразовани, да нямат интерес и когато мине време и този народ в момента, който е юнош, да стане възрастен, когато вече се подземат нещата малко по-сериозно, да бъде лесно контролиран. Окей. Идея имаш ли как може да го променим? Ето ти в момента имаш ефир, си в една телевизия. Какво би да казваш на всички млади хора, които гледат в момента? Аз съм сигурен, някои от твоите приятели гледат. Да. Първо и най-вече трябва да се обърнем на внимание за нашата държава и нашата живот. Каквото и да е мигновено щастие да ни принася, както каза Ник, с дискотеки, с така. Най-напред трябва да помислим за нашето бъдеще. И ние като народ сме бъдещето на тази държава. Според мен лично трябва да се променят нещата. Какво трябва да се промени? Може да кажеш, така, например, вижте 5 неща, които според теб трябва да се променят. 5 неща, кажи ми, които са те липсвали като тинейджър и 5 неща, които ти липсват като младеж. От медийна гледна точка. От преди и сега, да. Какво би очакваш от тези политици, конкретно? Да действат. Какво да правят? 5 неща ми кажи. Първо да си държат на думата за промените, които винаги обещават, че ще направят, но накрая не се случва. Какво трябва да направят за младите? За младите? Да. Да ни осигурят бъдеще. Да не бъде толкова несигурно нашето бъдеще и да знаем, че ако вложим сила и старания в нещо, ще го постигнем. Ако ти давам тази камера тук от среща, твоята камера, да кажеш, господин премиер, съжалявам, че не знам как се казваш, но бих се интересувал от това как се казваш и ти всъщност какво правиш. Можеш ли за нас, млади, да направиш следното? Какво би било това? Имаш едно желание в момента. Да. Слушам. Да ни осигури бъдещето. Как трябва да изглежда бъдещето? Аз си го представям с семейство, щастливо, да сме осигурени. А той какво има общо? Премиера с твоето семейство? Ние живеем в неговата, в държава, която... Значи искаш да ми кажеш, имате и работа, тя да бъде нормално и добро платено, за да можеш да се грижиш за семейство, за детето си и така нататък, да живееш в една нормална държава, без да бягаш в чужбина, примерно. Да. Що ни го казваш? Що аз трябва да го кажа? Малко трудно ми е да говоря в ефира. Притесняваш се, така ли? Притеснат съм малко, но... Добре, няма проблем. Благодаря ти. Нека да продължаваме. Това бяха 20 минути, които съм определил за тази тема. Има ли медийна свобода в България и в Германия? За Германия аз вече ви го казах, уважаеми зрители, нямаме. А за България искам още 2 допълнения да направя. За медийната свобода аз го знам като журналист, кога ще бъдеш свален и как става да бъдеш свален. Защото ти опитваш да кажеш истината в тази държава, обаче ако стигаш до някъде, веднага почват от най-различни, дори от журналисти, от партии, обаждат се в телевизия, правят натиск, свали това предаване, защото този не е удобен. Примерно, този журналист. Не говоря само за мен. В повечето случаи журналистите в България си вардят хляба. Заплатите, уважаеми колеги, знаем, че не са много големи. А нека да си говорим между нас
Има много колеги от нас, които допълнително се взимат някакви парички, защото обслужват интереси на някакви партии. И мисля, че също така не тайна за тези от вас, които още не го знаят, всички български телевизии, до една, всички телевизии в България са политически зависими. Всяка една телевизия в България е под политическа шапка. Когато говорим за медийна свобода, трябва да разберем коя партия или кой е собственик на дадена телевизия. Колеги, аз не искам да се заяждам с вас. Аз не искам, уважаеми колеги журналисти, да влезнем и в спора. Вие много добре знаете за какво говоря. Ние сме четвъртата власт. Ние сме тези, които имат огромен потенциал да променим нещо в тази държава. Това обаче според мен става с обединението, защото обединението прави силата. И съм сигурен, имаме много достойни журналисти в България, които си вардят хляба, които си имат редактор, който не може да кажат каквото си искат. На тях ще им съде един лист, имат си сценарист, имат си режисьор, действай. Новините по същия начин. Аз не казвам новините в България са лъжливи. Има истина в тях. Най-вече е времето. Тук и там е верно. Катастрофи така и те стават в България. И това е верно. Но, уважаеми редактори на новините, стават и много по-фрапиращи неща в България, които всеки ден, според мен, са новини. Съмислете се малко и пак казвам, аз ще се радвам, ако всички ще се борим и за една медийна свобода. Как ще се борим и за тази медийна свобода? Едно мое предложение е тази. Според мен трябва да има, айде да ни каже имунитет за нас, журналисти, макар че и това е добра идея, защото и аз, когато се прибирам след ефирното ми време, искам да се прибера спокойно вкъщи, без да се оглеждам, дали няма да ме гръмнат от някъде. Само защото аз казах мое мнение като журналист върху дадена тема или защото съм го обсъждал с вас. Според мен може да говорим да има една като адвокатска камера, така да има за журналисти камера. Има много неща, които може да се прави със свободата на словото в България. Другото, и съвършвам с тази тема за медийната свобода, поне за тази вечер искам да кажа, ще опитвам, както преди години, те бяха и 12 години, аз винаги съм дал медийната свобода и на вас, уважаеми зрители. Вие може да се обадите и тази вечер на нашия ефирен телефон 988-0565 с код за София 02, разбира се. Повтарям още веднъж 988-0565. Виждате даже в момента на екрана това. Телефона може да се включвате и да кажете нещо за медийната свобода в България. Как го виждате вие? А точно какво може да кажете, това ми е втората тема, в който искам сега да обсъждаме. Според вас, коя е, ако говорим за медиите и медийната свобода, коя е според вас или въобще най-зависимата медия в България? Това може да е радиостанция, това може да са някакви вестници и разбира се, говорим и за телевизии. Питам ви, вие, всички тези от вас, които гледат телевизия, според вас, коя е най-зависима медия в България? А всъщност така може да ми кажете, според вас, коя е
независима медия. Има ли такава според вас? Обадете ми се. Нека да включваме сега нашият ефирен телефон. Добре сте дошли на всички да ми отговорите на този въпрос. Аз мога да кажа за зависимите медии. Значи, говорихме, нали, за медийната свобода в Германия и България. Да речем, немската национална телевизия имат кореспонденти. Кореспонденти в България, които трябва да направят някакви новини, да докладват, нали, като кореспондент, какво става в България, да било, да речем, излучвано по немската национална телевизия. И най-често се практицира така, че българска национална телевизия работи с немска национална телевизия. И безспорно националната телевизия обслужва интереси като национална телевизия, най-вече на управляващите хора. Дали в Германия или в България. Но самият кореспондент, не искам да цитирам името на тази госпожа, която в момента работи в Българска национална телевизия и е кореспондент за немската национална телевизия, чудвам се кой повече лъже, дали нашите журналисти в Германия или даже този кореспондент в България, който направил репортаж, това се случва в България. Взимам и примерно последния протест, който имахме тук в България преди няколко дена пред стадиона. Тук се казва едно, в Германия се казва точно противоположното. Коя е всъщност обективната истина? От Германия как да го знаят, след като те получават информацията от България чрез кореспондент по един или по друг начин? Вие какво мислите по този въпрос? Нека да чуем, между другото, така, първият зрител за тази вечер. Добър вечер и добре дошли. Здравейте, господине. Добър. Айде ви отговоря въпроса ми. Това са всички телевизии, които са по-известни. BTV, Нова телевизия, дори националната телевизия, повечето кабелати, които са зависими от местните партийни личи. И ние в тези телевизии правим младежа, който вече при вас, че не гледа телевизия. И с голямо право, защото истината, която там се говори според от следните телевизии, няма нищо общо с действителността. И се опитват да им манипулират, насят ни вода от 10 дерета, само и само да не възбъв нещо. Ами каква свобода на словото може да има, ако само, примерно, те ваша телевизия, още една-две, понякога има директен телефон, човек, който може да се обади. Всичко останало се затворило, се затапило и само от екрана ни се бълват думи, които в повечето случаи нищо не значат. Даже повечето пъти екрана се използва за политическа пропаганда. Като пример мога да дам днеска предаването на ваша колежка с бившия главен прокурор. Аз не виждам какво чак да научим от него, като имаше достатъчно време, което да свърши, да го е свършил до сега, а те първо да развива теорията какво би направил, това се направо глупости. Не вярвам някой да се върже на тези неговите думи. Добре. Но както да е, може би в телевизията е истина това, което се дава. Това са музикалните телевизии, музикалните предавания. Това са някои хумористични, които са по-голяма част са отнесени като тема. Няма нищо общо. Глупости и затова не се и гледа. Мога ли да ви попитам и аз няколко неща? Първо да ми кажете на колко сте години и откъде се обаждате? На 73 години от Северо-Западна България. Това върши работа. Да сте жив и здрав. Виждал съм много неща в живота си. И искам да ви попитам, според вас, коя е най-зависимата медия в България? Може би да се каже, това е националната телевизия. Защото тя по принцип би трябвало да бъде независима, а тя също се най-зависима в момента. Докато частните телевизии,
какво да ги опреквам? Те са частни, там частни, каквото каже, това става. Но национална телевизия тя да бъде ефир на всички хора, които живеят в тази държава, да могат да си кажат мнението, да изразят своите мисли и желания евентуално. Един последен въпрос. След като говорите за национална телевизия, новините на турски язик, вие сте на 70 години. Как стоите по този въпрос? Как мислите по този въпрос? Извинявайте. Нямам нищо против това. Ето, в България се е доказал като лоялен към тази държава. Да. Това, че ще слуша новините на турски език, честно казано, не ми пречи толкова много. Аз съм живял с турци доста време. Да. Това са един работив. Не, то е само въпрос. Аз не искам да намекна нищо. Просто искам да ви попитам, защото все пак една национална телевизия с новини на различни езици. Национализма и съзнанието за националност нямат нищо общо. Защото те могат да бъдат турци, могат да бъдат помаци и да бъдат по своята лоялност българи. Да. Така че това, че по турски новини има какво. Някой възрастен човек ще не знае достатъчно български, ще пусна новините на турски, какво от това. Никакво значение няма. Така е. Аз ви благодаря сърдечно, желая ви здраве и благодаря ви за обаждането. Така, коя е според вас най-зависима медия в България? Може, разбира се, да кажете още една-две думи за медийната свобода. Според теб, мили гост мой, Алекс, ти като не гледаш телевизия, защо да си задам този въпрос? Коя е най-устивата телевизия? Според тебе. Кратко и бързо. Съм съгласен с националната телевизия. А откъде знаеш, след като не гледаш? Човек, който сега говори по телефона, имаше доста валидни аргументи, според мен. Добре. Добър вечер на следващия зрител. Ало? Да, чувате ли ме? Чувам ви, да. Да, питате за... Да. Чели ли сте ви книгата на така наречения Желев? Мога ли ви помоля, извинявам се, Фашизмът. мога ли ви помоля да намалете звука на вашия телевизор, защото се получава някаква микрофония и ще ви чувам много Моят по-добре. телевизор е непълно спрян. Добре, има Моят малко телевизор е микрофония. непълно спрян. Да, заповядайте още веднъж, кажете, представете се как се казвате и на Казвам колко се, години. казвам се Иван Паринарски от Кюстендил. Така, на колко години? 84. И 3 и 4. Те сте жив и здрав. Слушам ви. Да. Благодаря ви. Искам да питам, чели ли сте ви книгата на Желев Желев фашизъм? Не, Да. не съм. Там той в книгата описва какво значи фашизъм. И какво значи, кой обслужва фашистката диктатура. В предговора на книгата Желев предговор е писан през месец август 24 страници и там казва, че прехода от комунизъм, тоталитарна система към демокрация в Да, кавички, защото не разбирам. такава демокрация не съществува. Тя е формална. Вижте, тя е... нека да не Да. говорим и за социализъм, комунизъм там и той фашизъм. казва, че... Нека да изразявате вашето мнение към момент темата. чувате ли ме? Вие слушайте ме. Да. Нека да водим диалог, господин, не монолог. Моля ви се. Не. Коя е според вас най-зависимата медия в България? Ама той казва, че всички медии задължително трябва да бъдат казионни, зависими, всички медии. Кой го При казва фашизма. Джело казва, не може да се премине от тоталитарна система висша комунизъм към демокрация, Да. без да премине през фашистска диктатура. В случая 30 години ние имаме фашистска диктатура, а следователно всички сдружения граждански, телевизия, вестници са казионни. Та най-казионната Ще ми дадете ли един... националната телевизия. Ще ми дадете ли Националната, един... Господин, BTV и така нататък. ще ми дадете ли един ясен отговор? Коя е според вас най-зависимата медия в България? Най-зависимата медия е канал 1. Благодаря ви за обаждането. Управлява се от Костуков, който е бил фалшив дисидент в затвора. Аз съм говорил с него. Аз ви благодаря за обаждането. Пожелая ви хубава вечер. Бъдете жив и здрав. Коя е най-лъжливата медия в България? Това е темата, която след малко ще се върши, защото искам да минем в следващата тема за
ще ви кажа след малко пак, коя ще е следващата тема. Но най-зависимата медия в България, или как да го кажем, политически зависима медия, това, което вие гледате в България, вие всички вас, айде да не ви разказвам аз това, което аз мисля, ако ме питате, ще ви кажа. Но нека да чуй вас, вашето мнение. Заповядайте. Добър ден, добър вечер. Добър вечер. Най-несправедливата система е демокрацията. Защото в демокрацията хората искат мързелив живот. Само в диктатурата ще би някой след вас. Това не, моля ви се, това не е темата. Коя е най-зависимата медия в България? Това ми кажете. Която разрешава демокрацията. Демокрацията е най-лошата форма на управление. Коя е, според вас, най-зависимата медия в България? Слушам ви. Ами която е платена от някой друг. Ама коя е тя, според вас? Ами, коя е тя? Всички са платени, всички струват пари, която е най-скъпо платената. Добре, много ви благодаря. Здраве желая на вас. 02 със София. 988-0565. Темата тази вечер все още, коя е най-зависима медия в България, защото след малко ще увеличим скорости. Ще стане още по-горещо, защото ще ви питам кои са най-лъжливите български политици, ако въобще имаме такива, нали? Добре, но още сме тук. Кой според вас е най-зависима медия в България? Добър вечер! Добър вечер, Ник. Първо да ви поздравя за вашето завръщане в българския ефир. Благодаря. Второ, искам да ви кажа, че сте се заели с една изключително непосилна задача. Първо да възпитате слушателите и зрителите да говорят по темата. Казвам ви, това е мисия невъзможна. Но на въпроса ви е много труден и сложен, защото в края на краищата става дума за субективна оценка. Но най-общо мога да кажа че ми е трудно да определя коя медия е най-зависима. И то ще се аргументирам с вашите думи. Вие казахте, няма медия, която да не е по чапката на някаква политическа структура. Сега, значи, за да отговоря на вашия въпрос, аз трябва да знам коя медия не е протектирана и от политическа сила или някоя икономическа корпорация. Да. Няма как да знам това, но виждам, че повечето от медиите са манипулативни, тенденциозни, заемат страни и звездата е BTV. Защо BTV? Ами, такова е моето впечатление и то не е усещане, впечатление от начина, по който се държат журналистите нападателно. Аз само като чуя въпроса, начина, по който задава въпроса, знам на чия страна е вече този журналист. Да. И коя линия ще държи. Това... Дали ще даде възможност на госта да се защити или да отговори, или ще го блокира по начин, по който той да изглежда смешен, несъстоятелен и така нататък. Не мога да ви дам конкретни примери. След като вие казвате BTV според вас коя политическа партия обслужва? Усеща ли се това от тяхните предавания? Да, ПП, ДБ. Окей. Мога ли да разбера с кого говорих? На годините колко сте, няма да питам дама. Ама поне... Аз Жана Николова, 54. От къде се обадихте? От София. Много ви благодаря. Хубава вечер и здраве. Ами добре, първата зрителка, която казва, според нея най-зависимата медия в България е BTV. Другите, които се обадиха до сега, бяха за БНТ. Добре, ако искате да вземете участие още за тази тема, може да пуснем още един зрител. И бих искал да ви попитам в тази връзка с зависимостта на медиите, на журналистите,
Дали наистина се усеща, примерно те са с ГЕРБ, те са с БНТ, дали според тях журналисти са платени и какво става да не е само ефирните и големите телевизии? Има ли от кабелните телевизии според вас зависими? Вие какво ще кажете по тази тема? Добър вечер! Ало, добър вечер. Още една дама. Добър вечер, добре дошли. Добър вечер. Ами вижте, за кабелните телевизии не съм наясно коя е зависима. Предполагам, че много от тях също са зависими, но съм много впечатлена от вашето предаване. За пръв път ви виждам и ми направихте много добро впечатление. Защо? Защото задавате много интересни въпроси, които касаят живота на всички българи. И ние трябва да сме информирани какво става в страната ни, да имаме гражданска позиция, която да защитаваме. Добре. А вие откъде се обадихте? От Габрово. Хубава вечер. Благодаря за обаждането на Габрово. Благодаря ви и аз. Всичко добро. Да, изключително е важно. Не води това предаване само за нас, уважаеми зрители, а само и също за колегите. Пак казвам, ние сме четвъртата власт. Както говорихме с Алекс, като младо момче, който дори, извинявай, ако повтарям, пак не знаеш кой е премиера. Не е грешно, можеш утре да го учиш, защото е важно. Така е важно, ние журналисти, вие, редактори, вие, изпълнителни директори, или Емил, познаваме се от години, Емил Кошлуков, чуваш критика. Критиката трябва да се приема, нали? Всека може да пофали нещо. Имаш всички карти в ръце да промениш програмата си, примерно да гледат младите хора, както и други. Нека да чуем следващия. Хало, добър вечер. Добре дошли. Прекъсна. Да, прекъсна връзката. Усетихме нищо. Още веднъж 988-0565. Последния зрител искам за темата, коя е най-зависимата медия в България и след това отиваме към друга тема, защото нямаме много време. Предаването вече на финала. Добър вечер! Добър вечер, господин Штайн. Значи, според мен не е една най-зависимата, те са три най-зависимите. Това е Нова телевизия, Канал 1 и BTV. И това се вижда по съответно журналистите, които канят тяхните гости. Значи, ако има такива, които не са съгласни с политиката, която се води от съответната медия, такива гости изобщо не се канят. Така е. Има много и добри политици, както има и добри журналисти, които не може да отидат в едната или в другата телевизия, именно защото те са зависими. А защо казвате Канал 1 и другата каква беше, извиняйте? Значи три са телевизиите. Нова телевизия, Канал 1 и BTV. Тяхната политика е такава да се славославят такива партии като ГЕРБ, Продължаваме промяната, Демократична България, съответно да се усмиват всички други, които не са съгласни с тях. И според вас как може да се промени това нещо? Ами това може да се промени, като съответно вие казахте, че всяка телевизия, нали, на всяка телевизия и се плащат съответните пари от дадени политически партии. Тези телевизии, ако не се издържат, примерно да кажем, от примерно не са зависими от съответните политически партии, не получават пари от съответните политически партии. И как да стане това в България? Да отвориш една телевизия, да получиш лиценз, да направиш една телевизия? Ами, господин Штайн, значи това е характерно, примерно да кажем, за някои кабелни телевизии, където има предавания, които се дават абсолютно всички гледни точки. Ама замислихте ли си върху това, където дават, нали, казвам, има много такива телевизии, кабелни телевизии, а мислите ли това всичко реално? Ако някой водещ, примерно,
говори срещу, примерно, партия ГЕРБ. Дали това е така или просто този е някакъв отдушник? Нали разбирате? По-добре да има такива предавания като моето, аз да плюя върху партия ГЕРБ и хората се обаждат да кажат: браво, господин Щайн, много хубаво, много правилни, много точни думи казвате. Нали по-добре някой да го каже, хората да имат някакъв отдушник? Разбирате ли? Откъде знаете, че примерно моето предаване не е платено? Откъде знаете, че аз не манипулирам хората? Разбирате ли? Значи, то се усещат тези неща, господин Щайн. Вие в момента водите едно предаване, което е свързано с това да се покаже т.е. каква е истината. Т.е. журналистите да показват истината, а не съответните гледни точки. Значи, ако е даден журналист е пристрастен, нали, към дадена политическа партия, или пък му плащат от тази политическа партия, може и да не е самата политическа партия. Примерно да кажем, тя ще плаща на ръководството, пък ръководството ще плаща на този журналист. То това се чувства. Това се вижда. Да. Защото аз, доколкото знам, по принцип, добрият журналист трябва да показва всички гледни точки и да не взема отношение. Да. Тук са много малко тия журналисти. Да. Аз ви благодаря. Откъде се обадихте? От София. На 59 години съм. Научихме се вече да кажем името, колко сме години, откъде. Браво! Дисциплина и култура. Всичко добро. Хубава вечер. Всичко добро. Бъдете жив и здрав. И вие също, господин. Много е трудно. Значи, аз да бъда обективен, не знам колко хора поканих тази вечер в моето предаване. Поканих Георги Лозанов, който беше един бивш член на Съвета за електронните медии. Съвета за електронните медии са хората, които глобяват предаване. Това е органът, който трябва да бъде уж независим. На времето беше зависим, когато предаваха, когато заключваха, приключваха, затвориха, извинявайте, цяла телевизия следи моето предаване, телевизия Ден на времето. Мили Георги Лозанов, много го уважавам, в момента е в болница, бях го поканил. Опитах много други хора да вземат отношение. Също така Репортерите без граници във Франция. Никой не желая да вземе отношение по тази тема, поне за тази вечер. Уважаеми, ще видим и в бъдеще какво можем да направим. Мога ли да покажа за медията Свобода и зависимите медии в България? Милия ми колега, може да покажем и къде сме ние в България. Това е нашият ренкинг от именно репортери по граница, репортерите, извинявайте, без граници. България е на 71-во място в световен мащаб. Може ли да видим и Германия? Нали, аз ви казах, Германия, ето виждате на 21-во място. Ако смятате в Германия всичко наред, и виждате картата. Всичко това, което виждате в момента с червено, вижте къде е България, вижте къде е Германия. Значи от цял свят остава само много малко. Ирландия, Норвегия, горе зелено. Ако говорим за медийната свобода, вижте какво казват медии, за медийната свобода. Говорим и след това слушаме зрители. Нека да чака. Погледнете вестник Телеграф, какво е написала. За репортерите без граници, който се прави доста труд. Репортери без граници доказаха, че са платени без граници. Това е... Мога да попитам, нали, какво мислите за вестник Телеграф, ама мисля, че няма нужда, уважаеми зрители. Така, не говорим само за телевизия. Така, нека да продължаваме, защото остават 12-13 минути до края на предаване. Значи, след като разбрахме, медийната свобода зависи от политици, тъй като в България всеки една телевизия, всеки един вестник, почти всеки един вестник, извинявам се, има шапка, политически натиск. Нека тогава да ви попитам в последните 12 минути, коя е най-лошливата българска партия? Ако искате ми кажете, кой е най-лошливият политик в България. Слушам ви, добър вечер.
Добър вечер. Заповядайте. Добър вечер. Заповядайте, добър вечер. Добре дошли. Лъжливата и най-лошата партия е ГЕРБ. Бойко Борисов. Така. А така. И ПП. най-лошливата медия? ГЕРБ и продължаваме промяната. А коя е най-лошливата медия? Най-зависима медия, извинявайте. Коя е най-зависима? Ама те са зависима. Те командват медиите. Една, всички, две, три. Коя е най-зависимата медия? Коя е тази телевизия или кой е този вестник, който вие казвате? Той вестник, че ни останаха. Първа телевизия и втора. Добре. И нова телевизия. Добре. А откъде се обадихте? От Габрово. Още веднъж на Габрово. Хубава вечер. И на вас. Благодаря. Лъжливи ли са българските политици? Какъв въпрос задавам, нали? Не задавам просто въпроса е така. Лъжливи ли са българските политици? Ако да, кои са? Това ви питам сега. Не го питам просто е така, защото има начин да го променим това, ако са лъжливи, нали? Казах от началото на предаване, за всеки проблем има решение. Нали? Ако една кола е изчупена, значи решението е да правим ремонт. Ако тази вечер вие сте на мнение, имаме лъжливи политици в България, значи има решение да се оправим с тях, нали? Като четвъртата власт, като медии. Първо да говорим за тях и за тях, да ги поканим, който е редно, когато пак повдигам този въпрос, кой е най-лъжливи политик, примерно, и да го поканя в моето предаване. И вие направо да му зададете въпроси. Нали? Няма да мине както в Нова телевизия, BTV и така нататък. Направо е така с зрител. И ние като четвърта власт, като медии, всички колеги, пак казвам, не съм против вас. Просто дайте да се обединим и да направим нещо. Срещу това положение. Медийната свобода, политици, които вършат натиск върху вас, ама собствениците на телевизии, те няма да са съгласни, нали, защото взимат пари от политиците. Добър вечер! Добър вечер. Аз помислих, най-лъжливите политици са, които обясняват историята грешно. Това са от СКАТ, дето затвориха телефоните. Така? Те ни обясняват, например, Холодоморът истински. Те го казват, че Сталин е виновен. А то не е тъй. Виновни са британците. Както сега са виновни британците. Който разправя лъжи, той трябва да му се плаща. Добре. А британците плащат, например, на скатажите да са евреи. Добре, благодаря ви. Всичко добро, хубава вечер. Забравихте ви опитам откъде сте, ама да сте жив и здрав. Окей. Телевизия СКАТ. Това го чухме. Всеки човек е на различно мнение. Лъжливи ли са българските политици? Ако да, кои са? Най-лъжливите според вас. Аз като журналист съм много изненаден, защото едни и същи от много години нищо не се промени. И още гласувате за тях. Ама ще говорим друг път за тях. За това. Добър вечер, добре дошли. Чувате ли ме? Чувам ви, да. Да. Питате за политиците и за партиите. Първо трябва да дадем определение какво значи партии. В България няма партия. Партия значи политическа организация, която има свой устав, програма и защитава интересите на даден слой от обществото. Това не са партии, това са организации по интереси. Нито една партия. Всички партии обслужват властта, а властта, както ви казах аз, Иван Панарски от Кюстендил, властта, както казах аз, Желев определят, че 30 години ще бъде само диктатура фашистка. Не може, невъзможно е, по необходимост трябва да има задължителен фашизъм
в България Благодаря ви, това прехода. го чухме вече. Мерси, дека да не се Ама да, повтаряме. казвам, че всички политици обслужват властта. Да. Затова няма честни политици. Политиците обикновено са дърдорковци, говорят, хвалят, лъжат, мамят, Да. а в същото време икономиката е на върха. Знаете ли къде е икономиката? Добре, имаме 5 минути. На Много ви върха, благодаря. на фонията. Извинявайте, нека да давам ви възможност и на други зрители. 02 за София, 988-0565, нашият ефирен телефон. Да, може да направим някой ден някакво предаване как се става депутат в България. Много лесно. Така мисля аз. Познавам от 240 депутати на времето. Оле Боже, колко познавам аз и колко бързо ставаш депутат. И наистина може въобще да не знаеш и да разбираш нищо от политика, ама ставаш депутат. И те малките, които останаха, които наистина искаха да направят нещо за тази държава. Има ги още. Те не бъдат пуснати. Нали, това е темата тази вечер в големите телевизии. С голямо съжаление. Добър вечер. Вие какво имате да кажете по темата? Здравейте пак, господин Штайн. Здравейте. Значи, той не е само един на най-лъжливият политик. Вие кой сте? Може ли да се представите? Ами казвам се Йорданов. Аз съм от София. Да. Обадих се преди известно време, преди няколко минути. Значи най-лъжливите политици, като се започне Бойко Борисов, Кирил Петков, Асен Василев, Корнелия Нинова, нали... Значи всички подред е така. Ами, за съжаление, те лъжат, променят си мнението, а пък наглостта на Кирил Петков е, че не само, че лъже, ами после използва маркетинг, нали, за да замазва това, което преди известно време го е казал и после е излъгал за него. Добре, благодаря ви още веднъж. Имаме време за един последен зрител. Нека да бърза. 02988-0565. Темата: има ли медийна свобода в България? Коя според вас е най-зависима медия в България? И обсъждаме това. Лъжливи ли са българските политици? Ако да, кои са според вас най-лъжливите политици или политик? В едни от моите други предавания, следващи, ще говорим какво можем да променим, ако става въпрос за политиците, как може да ги махаме, нали така? Ако искаш да обядваш, да закусваш, да вечераш на чисто и да ти вкусно и да нямаш после болки в стомаха, най-добре е да чистиш цялата маса, нали? Разбрахте ми какво искам да кажа, ама за това ще говорим в следващите ми предавания. Медийната свобода е нещо в България, което е много важно и зависи, както и в Германия, от нас, журналисти. Много трудно, защото всеки един журналист взима, не всеки, нали, много от нас взимат някъде някакви черни пари. Защото заплатите в България са ниски. Нали? Не е по-различно, отколкото примерно в полицията. Нали? Докато в тази държава има някой, който дава, ще има някой, който взима. И така е в журналистика. Само че ние носим и голяма отговорност. Защото много хора ескалират, когато става въпрос за манипулация. Ето религия. Мусулмани, християни от години наред се си файтват. Политици карат се. Един е от тази партия, другата от тази партия, другите от тази партия. И ние, журналисти, също имаме тази възможност да манипулираме народа. Все още е така, който и каквото писано по вестника, значи е така. Четеш един вестник Телеграф, който каза Репортерите без граница. Доказаха, че са платени без граници. Окей, който вярва, да вярва. Аз не вярвам. Това за мен е една манипулация. Вестник Телеграф. Това е моето мнение. Вие сигурно за моето мнение ще се реванжирате с един хубав материал във вашия вестник за мен. Сигурен съм и ще говорим и пак.
Носим и отговорност, уважаеми зрители. Наистина. Аз ви благодаря. Надявам се, с моето предаване мога да бъде един независим журналист. Аз за това се боря. Мога да ви обещавам с моето име, няма да се давам нито на едните, нито на други и няма да работя за някакви пари. Работи за свободата на словото, иначе се губи целият смисъл на реална журналистика. Малко говорихме тази вечер, Алекс, с теб, но благодаря за откровеното мнение. Пожелавам на теб и на всички млади хора, които ни гледаха тази вечер, гледайте повече телевизии, за да знаете, да разберете какво става в тази държава. Нека заедно, уважаеми колеги журналисти, да се борим и за медийната свобода. Това беше всичко за първото предаване Четвърта власт с мен Ник Щайн. До следващия четвъртък в 22 часа. Благодаря ви, хубава вечер.